кило. Здравей, драги зрители, аз съм Екстайгър, вие сте моите леволи. Ще спра клипа на пауза, ебане. Ема. Да, ние се върнах. Сега днес ще ви представя мапа Mob vs. Humans, значи такова мобове срещу хора. Добре, ще се биеме най-напред с паяк. Обаче чакайте с някоя по-слаба броня, че малко не е нечестно. Ето, между другото, това ми е скина. Да. Харесва ли ви? Ами, Некъде са ризница. Еми аз нали това правя. Така, ризница. Стрели. Тук ще ги сложим тия стрели, не знам защо. Така. Ето. И някакъв по-слаб меч имам ли? Не знам дали имам. Не. Чакай. Освен пръчка. Се биеме не. С Айрон. Защо не с брава? Защото нямам брадви. Добре, ето. Ето тук ми е гърмял и крипър. Не го гледайте това. Спайдъри. Ето тук ще напускам. Един. Взех само един. Нищо. Удари ме! Абе, защо бягам? Добре. Чакай, ама наспами много спайдъри. Добре, ще отида да ще взема стак. И ще наспамя стак. Добре, толкова си имам. Толкова. Не, ако ги наспамя целите, не ще ме натровят, бе. Това не са кейфи. О, не. Напусна. Ох. Това малко прекалих. Нали? Заколих ли ги? Да. Не беше толкова трудно. Добре, очаквах да е малко по-трудно, хора. Добре. Сега взимаме... О, това са гастове. О, не! Не, тя ще ги оставя за по-малко накрая. Ще взема зомбита. Не, пигмени. Малко Зомби пигмени. Тук малко мога ли? Не. Това ме дразни. Къде имам? Тук малко. Защо имаш 5 квадратчета за броня? Защото другите са като защит. Обаче аз още не са добавили щит. Много тъпо. Знам. Удари ги! Удари го! Заколиха, бе! Шага ти видя ли? Помниш ли ме? Не. Време е за дъмасет. Не, чакай. Блокове! За какво са им блокове? За да се изкачи Умри! нагоре. Бе. Не. Iron set. Не. Ще ми е нужен дъма. Защо? О, боже, не! Не е честно, момчета. Защо не сте според мене? Не дейте. Няма блокове. Умрих. Гледайте къде ме вдигнаха. Още ли ме мразите, момчета? Още ли ме? Не ме мразите. Аз дори един не изтрепах. Нищо, почвам ги. Не ме би. Спокойствие. Мири спокойствие. Ама те защо не почнаха да ме бият? Така. Поне заколих няколко. Аз ги заколих почти май всичките. Ама един те уби. Не, това. Нали? Не. Да. Познах. Познах. О, тук има ротен флеш. Да не се ми взели меч. Меч. Яко. Яко. Тук малко ще се... Майкли път ще стане малко по-дълъг. Нищо, няма да се бия с всички мобове, хора. Ами аз? Ти няма да снимаш. Не, имам предвид дали ще играя. Да, обаче не е докато... Къде отидоха? Ето ви. Умре! Не беше толкова странно. Сега е тук, гледайте какво стана. Как инвентаря ще ми го побере? Да.
Всъщност, доста лесно. Тук ще пусна само един гаст. Един. Бял гаст. Не, Те те имат много малко. Ох, това беше малко, не беше много мило. Хора, съжалявам, че съм слаб. О, не дей, не моля ти се. Ох, това пък защо беше? Не, аз не мога да го стигна. За колега. Гаст е труден. Трябва ти лък. Аз го убих. Защо толкова бързо биеш? О, аз да не съм в огън в момента. Помощ! О, ето защо. Бил съм двойен огън. Изгоряха ти част от айтемите. Дано да е ризницата, дано да е ризницата, дано да е ризницата. О, пигмент. Дано да е ризницата. Фих. Ризницата е. Не е ризницата. Чакай. Всичко си е тук, гледай. Добре. Трепай ги с домасета. Жив съм. Скоро очаквайте чест опенинг. Едва ли ще е толкова скоро, но очаквайте, ще има. От акаунта ми XTV. Чакайте малко храна. Ще ги сложа в другото място. Ей така. Ще взема малко. Манджа. Я си служи всъщност щит. Нямам щит. Още не са да го доварвали щита. Майнкрафт като дъщам. Що го казах така педеляско? Ще наспамя 2 блейза. Понеже да знаеш, много са опасни. Не, айде 3 за щастие. Провърга го и ще стане 3 за нещастие, ма. Се тая. Викам се тая. Не дейте, не моля ви. Ох, ма вие тук ли се качи? Ма вие тук ли се? О, не. Судра къпа. Хора, тук кадрите малко няма да ви харесат. Ще спра клипа на папа.